Та хора, днеска ще играем Майнкрафт и ако умираме веднъж, видеото свършва. Чакайте да направим нещо. Сега ще направим да е сложно. Като да имаме по-голям вариант да умрем. Чакайте да заради. И почваме да се развиваме. Чакай, може да заради. Качва се. Почва. Експириенса. Ай, заради. Идва и рекламата. Няма реклама. Я летим ли? Не. И се почваме да се развиваме. Първата работа е да съберем малко дърво. Поне две дърво ще ни трябва. Бум, бум, бум. Така. И си правим една кирка. Някаква реклама ни тръгна. Няма да ви я тегля. Няма да я тегля. Така. Ай. Виждате ли как ме прецакват рекламите? Рабе, заради бе. Така. Добре, за сега няма никой, кой да ни отрепи. Да ще се глючи на играта. Така. Бум. Бум. Една лопата си направиме. Бум. Бум. Крафтинг тейбъла и отивам за каблсон или някъде да обикаляме. Дайте да пътуваме напред, да видим какво имаме. Майко, този свят е само вода. Май. И я видиме. Ето на този остров би трябвало да има нещо. Аз мисля, че знам една тактика. Като намеря, например, е такъв остров, почвам да копам на някъде надолу. Търся съкровище. Между другото, съкровището трябва да е почти майчунг. И тук няма съкровище. Добре. Тук. Не. Тук би трябвало да има пясък съкровища. Така че ето тук ще копаем. Няма да копаем, няма да скъпим времето. Овца. Да ще изтърпим. Лети ако правим. Бум. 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 Опа. Нищо. Ще отрепиме с лопата. От двете овци ще ги отрепиме с лопата. Ето, аз съм уникален, ще отрепа овца с лопата.
първата овца. Трайдън там има. Сега представете ли си да убием Трайдъна и да ни даде 3 зъбеца? Чайте сега си оправим. Ама то сега ако умреме, знаете, приключва поредицата. Това няма как да стане. Ще да си направим брада. Сега гледайте, ако правим брада. И отиваме към Трайдъна. Айде, умирай. Къде отиде Трайдъна, бе? То с някакъв магиосник. Не знаех, че Трайдъните изчезват. И... Отдавник. Давник е това. Може да ми даде злато между. Ама не даде. О, пчелици. Аз ще ги отръпвам. Ще ги отрепам, хора. Не мога. Аре, белото тук, бе. Айде. Те ме ожилиха. Ожилват ме. Не. Това колко трае? 12 секунди. Вие луди ли сте? Оцелях на половин сърдице. Айде. Третото парче. Ще отиваме за кабелством. Ето кабелство. Това кабелство мисля, че стига. 7 стигат. И повече, дай още малко. Да съберем 12. Всичко е точно. Толкова са 12, нали? Да, 12. Айде. 3. Пум. Така. Сняг справя го. Защото няма да поенем си. Ще мисля да отиваме за селище или за нещо друго. Или да се направим първоначално някаква броня. Ето. Взехме кожа. Взема кожа. Което е лесно. 4 ли са? Или 3? 3 са. И някакви вкусняги. Те ми трябва да са храна. Малко остава. Айди. Мирай. Това ми храна.
Право ли е видеото? Не. Като си направим бронята за видео свършва. И ще... Ето, правим се каска. Трябва да оцелеме една вечер и свършва. Та вечер трябва да оцелеем. И всичко свършва. И видеото свършва. Айде един каскит да ми пази за нощта. Айде пещерата. Майко. Железо. Айран има. Хора има железо. Ама има и зомби. Пази айран. Никой да не го вземе. Ако му удари 2 пъти, видеото приключва. Айде. Това. Има много айран, май. Верно има много. Не. Чувам малко зомби. Откъде? Здравей. Айде. Айде. Ето го малкото. Майка ти те. Ето. Гледайте го. Гледайте го. Какво да направя? Видеото приключва.